Какво става, дядо Мичо? Някъде? Помоличко казва настроение. Добре си. Вярно. Добре ли си, иначе? Жужу! Какво? Дай има и тебе. Не знам, аз си пи вече, не. Такова ли се случи? Тук съм за тебе сам. Трябва да ги изпратим на полицията, ще обадим на полицията. Чакай, не съм ги... Ти ще обадим на полицията. Чакай, още не съм ги изпратил, чакай. Разкарай своя телефон, ти бе. Номери на полицията. Що ми лошо? Джири. Това е лошо, бате. Да дадеш болничето. Ето, къде легнеш. Малко ми е